Учителка пита учениците: деца, ако имате 10 лева и поискате още 10 от баща си, колко ще имате? Иванчо казва: 10 лева. И как така? Не познавам баща си. Двама приятели се говорят: как върви диетата ти? Чудесно. Колко свали? От хладилника всичко. Шеф към служителя си: закъсняваш вече трети ден. Какво означава това? Че е сряда. Мъж пита лекаря: докторе, живее ли здравословно? Пушите ли? Да. Пиете ли? Да. Спортувате ли? Не. Значи не се претоварвате. Добре. Лекар казва: трябва да намалите стреса. Как? По-малко работа. А заплатата? Тя също ще намалее. Всичко трябва да е балансирано.